Инджата пак на време почипа, сам работи, бе. Скапа за от работа цяло лято, бе. Какво става тук? Ей, майка му да еба. Значи, било, ама... Стига ти с компютър, бе. Стига с компютър, бе. Работи си по... По фейса или си? Па къв фейс, бе, къв фейс? Какъв фейс, бе? Къв фейс? Чакай, къв фейс? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Ти си спав тук, бе. Ще ради да ради. Няма го фърля. Що? Идиш на сира долу. Няма го да е цъкни, дай. Така? Няма да. Ай? Ще умра. Не бъде на работа. Компютър, лаптопи, цял ден. Но трябваше да го чупиш. Що? Защо? Ще си да работа, нали? Стига снимай, стига снимай.